Иначе почваме. Първа, трансформирана част от целевата субсидия за капиталови разходи чрези трансфер за извършване на неотложни текущи ремонтна прилежаща частна сграда, индикатор, предназначение сграда за култура и изкуство, продължаваната част и театралните регистри на село Кирово. Значи, компрометирано е отводняването на основите. Има положение, които трябва да бъдат постранени. Аз за тези говорим, значи, не знае какви обясни да става въпрос, но не е, че даже закъснялата доклад, защото той нещо отводняването не става ден, два, три, защото той е почвал да става, може би, една година най-много след като е построено. То вече е построено 10 години, че и повече. И се отводнява, щом чак на цената е била влагата, и нещо трябва да се оправя, тук малко да споделяхме. Тази ситуация сега с тези много управляващи, те само прикапват, само ще направим проекти, те сега ще правят проекти до 28 година ще правят проекти. И ми ще трябва да направим проекти от 28 година, почват да и тако става проект. Почват да настроят, те ще направят и под Петрохан ще имат тунел, под Чипка ще имат тунел. И най-важното, Русе Маказа, ще стане магистрала, какво да я кажа, ще пътуват и ще пеят, като ще за Гърция. Че мисълта ми, тук, според мен даже на към нашето докладна, малко е късно, защото има много чувство, че няма да се намерят пари да се направи. Но съм за да се намерят пари да стане. Тъс хубава сграда действително поставяме да потърне едно каше да се пара. Това е, което трябва да кажа. Ако някой от колегите да пита господин Драшко, пак го пита кой му обясни, какво става въпрос. Да, съм водителна, но Гласуването е примерно. Първа комисия в режим на гласуване, Никола Пеков, най-големия кмет за, Сакила, Димички Раков, Борис Морданов, 5 гласа за, комисията дава съгласие за разпределение. И колеги за комисия. Господин Граев, гласуването в момента трябва да се казват имената на членовете на комисията. Почват и с Николай Граев. Николай Граев за отсъства Калина Кънева за Иванинка Цанкова, Теодор Миров за 4 гласа за. Надежда да се Трета комисия, Димчо Киряков, Петър Павлова за, Георги Дудов, Борис Морданов, Русица Кирова, въздържали се няма, против няма, 3 гласа за, Докладът ще бъде разгледана на сесията малко. Следващата идея. Относно уважаеми задания и разрешаване и заботен и подробно насрочен план, парцеларен план на ОПСТ, доказал на линия 20 кВт от съществуващ да се обществува. Господин Граев. Има внесен проект, който е комплектован. Смятам, че бизнесът трябва да се разбира. Положително становище, ако някой иска нещо да каже, имате думата, ако не да гласуваме. Разбирам на ръка. Втора комисия с разбиране на ръка, който е за, против, въздържали се няма, с 4 гласа за решение. Трета комисия, Димчо Киряков, Дигам на ръка. 5 гласа за, въздържали се няма, против няма, парламент се допуска до комисия. Първа комисия в режим на гласуване, дигане на ръка, 5 гласа за. Трябва да се гледа за комисията, да се разгледа. Докладът ще бъде разгледан на сесията. 210. Одобряване на задание и разрешаване и работа на подробен устройствен план, парцеларен план на обекта се доказан на линия 20 кВт. От землището на село Димче.
проектуване, положително становище, ако някой има нещо да каже, имате думата, ако не да гласуваме. Втора комисия, за, против, въздържали се, няма с 4 гласа за. Едната заседание. Трета комисия, вдигна ръка. 5 гласа за, въздържали се няма, против няма, допуска се доклада. Първа комисия, режим на гласуване, вдигна ръка. 5 гласа за, приема се. Изпълнението ще бъде разгледано. Сесията 213. Увеличаване числеността на персонална дейност и други дейности по опазване на околната среда. Това не е свързано с поддръжка с кошенето на тревата. Много буйна растителност и това успява. Господин Петър. И казах за какво става въпрос. Казвам, че те предлагат, да смятам, че го гледам на просто. От не е. Гласуването избиране на ръката. Първа комисия, режим на гласуване. Никола Пеков, Евгений Мехмедова за, Русица Кирова, Милчо Киряков, Борис Йорданов, 5 гласа за, комисията няма съгласие да се поддържа. Втора комисия, режим на гласуване, Николай Градев за, Калуян Кънев за, Галинка Цанкова, Теодор Тодоров с 4 гласа за. Трета комисия, Димчо Киряков, Арсен Павлова за, Георги Тодоров, Борис Йорданов, Русица Кирова, 5 гласа за, въздържали се няма, против няма, допуска се доклада. Докладното ще бъде разгледано на сесията. Следващия 10-14. Подбиране и допълнение на думи инвеститор през цялото разход на най-ранна 2020 година, където решение 439, около 423 четвърти. Представете, има някакви изменения в бюджетната и предложената таблица. Рашко, ако ли? Да, става. До камера. Какви изменения ще направят? В решението в таблицата за финансиране на обект ремонт на улица Демокрация от 8.49.32.30 село Сваленик, обекта ще се финансира от целева субсидия, като част от сумата 61 439 е целева субсидия за 2026 година и остатък от преходни обекти от целева преходен остатък от целева субсидия от 2025 година. В предната таблица не беше отразена сумата от преходен остатък от целевата субсидия за 2025 от преходните обекти. Иначе общата сума за финансиране на обекта е такава. Просто разпределението е с целева субсидия за 2026 и целева субсидия преходен остатък от 2025. Да, и в самото приложение, цялото приложение, което е, то не касае решението, но все пак е общия вид на капиталовите с предното решение, защото има решение за приет разчет предварителен и сега вече оформяме цялостната капиталова програма в размерите на целева субсидия достигнатия размер за 2025 година. Искам да ми го дадете както Ето е докладната. Топик или внимателно. Ето приложение. Ето е докладната. Това приложение. Трябва да бъде. Да. Ето задната страна. Добре, сядайте. Господин Пеков. Стана ясно. Още е трудно, защото трябва да се прави корекция. Това е корекция, да кажем.
източника на финансиране за едно. Коректно, да. Точно. Ама вече посочи. Поименно гласуване. Комисията режим на гласуване. Никола Пеков. Георги Михайлов за. Росица Кирова. Димчо Кирак. За. Борис Богданов. За. 5 гласа за. Втора комисия в режим на гласуване. Николай Карадев за. Калоян Кънев. За. Малинка Цанкова. Теодор Тодоров. С 4 гласа за. Решение. Трета комисия. Димчо Кираков. За. Марсел Павлова за. Георги Богданов. За. Борис Богданов. За. Росица Кирова. Въздържали се няма. Против няма. 5 гласа за. Трета виктория. Когато бъде гледан на сесия там, се помни. Добре. Лилия на